Сега настъпва един много съкровен момент. За да представя Явор, на сцената ще се качи един достоен човек, учител, в чиято светлина през годините младият човек Явор се превърна в личност. Дами и господа, силни аплодисменти за Пенка Даскова, директор на Трето соло, Свети Кирил и Методий, град Горна Оряховица. Добър вечер, уважаеми съграждани, уважаеми кандидати-депутати. Чест е за мен, когато Явор ме покани като негов учител да го представя или да дадем старт на неговата политическа кариера. Познавам семейство Божанкови, една голяма част от тази голяма фамилия. Познавам добре и Явор. И трябва да ви кажа, че си заслужава да заложим на тях. Първо, защо? Защото Явор Божанков е едно съвсем логично продължение на големият труд, който Божанкови старши, аплодисменти за тях, са създали, възпитали, образовали тази достойна фамилия. Хубаво е, че Божанков е наследил, говоря за Явор, професионализма и идеите на това семейство. Защото през тези години се нагледахме на безброй политически метаморфози, казано меко. Другото, основно заради което аз подкрепям Явор Божанков, е, че той получи добро образование в България. Завърши в нашия град, продължи образование в частното училище в Търново, завърши в Търновския университет и започна своята професионална реализация. И той е започна твърде добре, защото за кратко време той спечели доверието и се наложи в професията си, както на регионално, така и на национално ниво. Другото, заради което заставам плътно до него, е това, че той преди малко ви каза в своето обращение, че иска да остане в България. Тук е създал своето семейство и иска тук той да отгледа своят син. Този мотив е достатъчно силен, нали? И дай Боже да успее да го направи. Да направи България такава, че не само неговият син да остане тук, а децата и внуците на всички. Защото се нагледахме и на друго, как през тези години, през терминал век, замина младостта, замина интелекта, замина най-съкровенното на България. И другото, заради което аз заставам за Явор, е самият той. Явор е къде си? Ела по мен. Това момче, младо, енергично, знаете ли, че никак не е лесно? Бунтовен дух има, не е много преклонен, но точно такива хора ни трябват, нали? Защото всички можем да бъдем послушни. И с нашето послушание не е добре. Така че аз заставам зад Явор, подкрепям го заради неговата енергия, подкрепям го заради неговата отговорност, подкрепям те, Яворе, заради голямата ни надежда и голямата ни вяра, защото те са ни нужни. На добър час. Вярваме, ще ти подкрепим, твоите съграждани, твоите приятели, всички млади хора и възрастни, всички
е България и се надяваме в промяната. Благодаря ви. За мен е чест да бъда тук сред вас, сред това емоционално представяне. Когато помолих госпожа Даскова да вземе участие в днешния ден, казах, ти си сред хората, които са си чупили главата с мен най-много. А това не беше въобще лесно. Аз станах човек и колкото нескромно да звучи, смея да твърдя добър, благодарение на тези български учители, на това семейство и на тази държава. Въпреки всичко, което чуваме за нас, смея да твърдя, че ние сме и недостойни хора. Не лош генетичен материал. В предизборните кампании сме свикнали да чуваме постоянни обещания. Малките и средни фирми, възрастните хора, младите, бъдещето. На следващите 4 години чуваме абсолютно същото. Аз го слушам откакто съм се родил. Но не виждам това да се случва. Тук в ръката се държа и малко статистика, тъй като не искам да говоря празни приказки. И не искам да давам празни обещания. Единственото обещание, което давам в тази кампания, е към моят син. Че няма да позволя той да порасне в държавата, която ще опиша след малко и държа в този лист хартия. Като председател на Асоциация на рециклиращата индустрия в България, имах честта да работя с изключителни професионалисти и да имам достъп до доста статистика. Като започна от образованието и си спомня за миналото, за което съм слушал, как България е била държава, в която необразованите са били малцина. И си спомням за една история, която моят дядо ми разказа и моята баба, а баба ми е била над 40 години учителка в Горна Оряховица. Как една сутрин са липсвали повече от 6 ученици, някои от които от малцинствата. И дядо ми е трябвало с личния си автомобил да отиде да вземе всяко дете от къщата, тъй като часовете не можело да започнат. Как хората са се обръщали към българския учител с другарко, простите, може ли да говорим? Уважението и мястото на българския учител. Всичко това днес е загубено. Ето и малко данни. Какво е днес? 41% от учениците над 15 години са функционално неграмотни. За 10 години броя на гимназистите намалява с 20%, а над 60% от кадрите, които завършват висши училища, не работят по специалността си. Тоест няма никаква връзка между пазара на труда и това, което българския университет произвежда. Всъщност, българските ученици и студенти станаха ходещи делегирани бюджети. Българските пенсионери станаха бреме, младите и можещите хора проблем. Единствената цел на държавата е безплодно инвестиране на евросредства. Около 700 000 души в трудоспособна възраст дори нямат средно образование. Тук идва момента да отворя темата и за демографията. Това е една тема, която лично спечели мен и БСП залага в предизборната си платформа на нея. До обществото достигна единствено изречението БСП иска 8 милиона българи и естествено лек присмех е как така, кой ще ги направи тези 8 милиона. Всъщност това е едно много отговорно и много сериозно обещание и една цел, която всички трябва да преследваме. И ще ви кажа защо. За 14 години хората в трудоспособна възраст в България са намалели с 400 000 души. Всяка година България намалява с 35 000 само от естественият прираст и 27 000 от имигриращи млади хора от България. Сумарно това прави над 60 000 души. За сравнение, град като Велико Търново с население около 70 000, което означава, че всяка година в България един град с населението на Велико Търново изчезва. До 2040 година, ако тази тенденция продължи, на всеки 5 души, 3 ще бъдат пенсионери и 2 работещи. Сами разбирате, че няма как 2 души да издържат 3 пенсионери. И връщам се на обещанието ми от началото. Не мога да позволя, тъй като и аз, и семейството ми, всички ние живеем тук. И нямаме избор. Затова, когато ме питат защо се пускаш в тази битка, това е мръсна работа, ама тя е такава и онакава. Много лесен е отговора.
нямам избор. Оставайте да чета, но тази статистика е наистина важна. На следващо място е икономиката. Наслушахме се на обещания за растеж. Растеж действително има. Както много политически формации го казват, брутният вътрешен продукт е пораснал с 42%. Фискалният резерв с над 70%. Това наистина е вярно. Това, което ни спестяват обаче е, че нетният ни консолидиран дълг е нараснал с 383%. 383%. На база тези данни може да направим прогнозата и да дадем ясен отговор кога ще настигнем европейците. Тъй като много политици ни обещават, че ще ги настигнем утре. Или ако ни изберете в други ден. Или ще получим пък нещо ефтинко следващия месец. Всъщност ще стигнем европейски стандарт след 90 години. И то ако Европа магически спре да се развива. Ако Европа продължи с темповете си на растеж, около 1%, ще са ни нужни 233 години, за да настигнем Европейския съюз. Говоря за брутен вътрешен продукт на човек от населението. 233 години. Сами разбирате в каква действителност ще се озовем, ако не променим курса. Средногодишно в България се внасят над 270 законопроекта. За сравнение в Великобритания те са около 30. Т.е. нашите народни представители работят доста. Изводите оставям на вас. В какво бъдеще ще се озовем и каква ще бъде нашата роля? В бъдеще, в което България все още решава проблеми като корупция, инфраструктура, дори канализация. В Западна Европа вече развиват изкуствен интелект. В ЦЕРН има адронен колайдер и хората делят атомни ядра. Скоро, и то в съвсем близко бъдеще, след не повече от 10 години, автомобили ще се управляват сами и машини ще превеждат на чужди езици. Няма да има нужда от преводачи, нито пък от шофьори. България трябва много бързо да промени своето образование, кадрите, от които има нужда и да планува всичко внимателно. Всичко това е залегнало в програмата на БСП. Ако започна да ходя по нея, няма да ми стигне и 1 час, но е предвиден закон за образованието и планиране на кадрите, които излизат. Включително и ролята на бизнеса, който трябва да участва в приемането на стратегията и плануването на кадрите, които излизат на пазара на труда. Държа в себе си този лист и всички тия данни звучат необорими и необратими. Но историята, и то дори българската история, е показала, че нещо може да промени и математиката, и данните, и статистиката, колкото и категорично да изглеждат те. Това нещо е българският дух, човешкият дух, нашия колективен дух. България се е съвземала след национални катастрофи и войни. Ще се съвземем и сега. Нищо, че звучи така, това е единствено и само въпрос на нашето лично усилие. А лобистите, ако смея така да се изразя, които нашата област ще изпрати в София, са изключително важни. И аз се надявам другите политически сили също да изпратят достойни и можещи хора, за да може нашата област да прогресира. Например, в Южна България, Пловдив, имат магистрали летища, недостиг на работна ръка, също така и повече от вече 50 завода, включително и на чужди инвеститори. Нашата област изостава, имаме всички условия да имаме перфектна симбиоза между туризъм и индустрия. Имаме страхотен ЖП транспорт, който за съжаление в момента замира. Имаме летище, което чака да бъде, той е концесиониран, но трябва да заработи. Също така и магистрала. Всички тези въпроси са и зависят от народните представители, които ще отидат в София. Затова е толкова важно да изпратим качествени и кадърни хора, независимо от коя политическа сила и кои са те. Да гласуваме отговорно. Защото ще се изправим срещу много купен вод или много неграмотни гласуващи. И някои ми казаха къде си тръгнал. Толкова много хора ще гласуват, които са еди си, какви еди си, защо. Но всъщност, единственият начин този вод да не струва и 5 стотинки е всички да излезем и да гласуваме. Всички. Да помолим наши приятели, да говорим с всички, защото има апатия, тя е обяснима. И всички носим отговорност за нея. И всички политически сили имат вина да стигнем до тук. Да нямаме вяра. Но трябва отново да станем на крака
и да обърнем всички тези тенденции, за които ви говорих преди малко. Аз не мога да го направя сам. Имам нужда от вашата подкрепа. Имам нужда от глас за номер 10 и номер 4 за преференция. Но също така съм изключително щастлив да бъда сред един можещ екип, срещу хора, които са доказали своите професионални и етични качества. Листата на БСП е създадена от млади хора, но и хора с опит. Тъй като добре звучи младите. Младите несъмнено имат енергия. Аз имам енергия, имам хъс. Но не трябва да пренебрегваме и опита на възрастните. Само моста между енергията на младите и опита на възрастните ще ни докара до крайната дестинация, за която мечтаем. До тази България, за която всички мечтаем. Виждам на първия ред колегите от нашата листа, изключителни професионалисти и хора, които са доказали, че работят и обичат България. Не знам дали те ме харесват, носът ми е малко крив, но зная, че те със сигурност застават за тази програма, за тези идеи, за които говоря. И това ми е достатъчно. Да бъда един отбор с тях. На последно място искам да завърша с една библейска притча, която много обичам и звучи изключително актуално в контекста на днешните събития. Един собственик на лозе оставя управител в своето лозе и заминава за много дълго. Когато след години се завръща в лозето си, заварва управителят пиян, разпасан, слугите гладни, без заплати, а лозето запуснато. Какво прави този собственик с управителя? Маха го. Между другото, в Библията му прави доста по-ужасни неща, но много маха. Нека да оставим телефона. Но маха този управител. В момента сме в абсолютно същата ситуация. Имаме едно чудесно парче земя. Смея да твърдя най-хубавото на света. С всички природни ресурси и всички условия, хората на тази земя да бъдат щастливи. Ако ние не сме достойни за тази земя, ще дойде друг управител. Както в притчата. Не трябва да имаме никакви съмнения в това отношение. Друг ще дойде и ще живее на тази земя. Наша отговорност е да не допуснем това. Благодаря. Моля другите от нашата листа да заповядат при мен на сцената, за мен ще бъде удоволствие. Дами и господа, силни аплодисменти още веднъж за Явор Божанков, Огнян Стоянов, Весела Лечева, Валентин Ламбев, Мариана Бояджиева, Николай Теодосиев, Тодор Тодоров и Михаил Михалев. Това, дами и господа, е сплотеният отбор на БСП в Великотърновска област. Да се пожелаем успех в предстоящите избори. В следващите 30 дни те няма да пожалят сили за да се срещнат с всеки един от вас в общината и да го убедят, че БСП е партия за хората, за да искаме промяна.